ясният сигнал, който беше даден, никога повече с ГЕРБ. Вие? На всички може би е ясно, че малките партии почти никога не влизаме в парламента. Това, за което ние се борим, е да образоваме хората и може би да вземем няколко процента, с които да си развиваме партийните структури. Защото знаете, че над 1% се взима субсидия, над 4% чак се влиза в парламента. Това, което трябва да се убедим всички граждани, е да се вдигне избирателната активност. Вие виждате, че текущите депутати активно работят против избирателната активност, защото те затвориха секции в чужбина. Моята лична идея е, че ако искаме да постигнем 90% избирателна активност, трябва да направим дистанционно гласуване през телефона. С един клик, когато ви е удобно, през деня на изборите, изгледали сте програмите на всички и така може би ще имаме шанс за промяна на модела. Гласуване с един... И който контролира телефоните, ще контролира резултата от изборите. Това е обаче преждевременен въпрос. Защото вие може би не сте запознати толкова, но блокчейн по такъв начин може да работи, че първо да не се знае кой е гласувал, второ да се знае, че наистина истински човек е гласувал. Това се случва по, да речем, дигитално ID или електронен подпис, както искате го наричате, но по този начин хората да не се притесняват, че като и Михаил Константинов отново ще бъде върнат от пенсионната формула и ще диктува резултата от изборите. Чакайте сега, това е преждевременен въпрос. Кой с кого ще се коалира, ако се налага, следва да се зададе, когато ще се види кои ще са тези, които могат да се коалират, кои ще бъдат в следващия парламент. И тогава